Искам само да ти кажа терореро. Седни тука, мила, нещо да ти кажа. Да се опитам ясно да разкажа. Светофара ми в главата дава на червено. От него ден опитвам да ти кажа терореро. Тая мисъл ми се върти из главата. Да си поговорим двама за живота от нещата. За нещата от живота имах предвид. Чекай да отдъхна, че се чувствам като пив. Искам нещо да ти кажа. Как да го изкажа? В главата ми е малко разглобено. Искам само да ти кажа терореро. Виж сега ще го кажа с формата на стих. Като равен яден с устата си вода опих от мех. Правя ръчна изработка от камила в некъв цех. Не разбрах как пак се опреснах от темата. Става дума за това, дето вътрето къп от колената. Въведната кръвта започва много яко да бушува. Главата ти като паркет на мокрен се издува. Неква обща физическа отпаднала започва.